Здравейте! Днеска ще правим Bean Boozled Challenge, за който не знае, това са едни бомбони, които някои изглеждат по различен начин, обаче имат различни вкусове. Това може да е или прасковка, или повръщано. Добре, започваме. Този изглежда най-сексапилен. Добре, това е или прясно косена трева, или лимон. И двете са хубави така или иначе. Тревичка. Да, много яко. Дено! Сега Митко. той ще опита. Не бе, Митко сега. Сега Митето ще опита. Ей! Това е или... Какво е това? Това е... О! Това е или пуканки, или развалено яйце, Или най-бруталното. пуканки, или развалено яйце. Най-бруталното. И чакай да приготвя. Пуканки са! И пак са гадни, нали? Да! Пуканки, бяха пуканки и пак са гадни. Сега аз... Добре, сега ще опита Шарон. Въди си едно, гледате кафявичко, защото това кафе това е или тути фрути, или мръсен чорап. Няма си да представя какво е тути фрути, но на тях им се падна тути фрути и беше като... О, мръсен чорап. И тути фрутито беше като дъвка. Те така поне го обясняват. Добре, сега много съм аз. Ще пробвам нещо по-брутално. Най-бруталното, както каквото пробва Митко. Или развалено яйце, или пуканки. И двете са брутално ужасни. Той опитва развалено яйце. Очите ми се насълзиха от щастие. Какво беше? Развалено яйце. Дено. Добре, сега пак Митко. Ела в кадър, бе. Така, да видим ясно ксена тревичка или лимон. Тревичка. Сега аз съм. Сега ще ми се падне. Това какво е, бе? Какво е това? Кирил, какво е това? Какво е? Това е... Това не знае какво, никой не може да го разчете. Значи, или е лошо, или добро. Или е лошо, или добро, само е това ще кажа. Сетих се какво е това. Сопол. Това е сопол. Да, това е сопол. Или ябълка, или сопол. Сетих се. Сега просто аз ще опитам дъвка, понеже буквално ми се повдига, ама сега не преувеличавам и малко. Аре, Митко ще продължи. Добре. Няма по-насам, бе, в кадър. Така. Взимам или кокос, или мокри кърпички с деца. И двете са хубави. Това е кокос. Яко. Да, сега пак е Шарон. Сега ще опитам. О, миналото си тази дъвка толкова дълго, че убива всичко. Пати. Аре, бе. Значи, това синето Това какво беше. е? Синето или паста за зъби, или нещо друго. Или паста за зъби, Или нещо друго. или някакво по-гадно. Значи или добро, или лошо пак. Да, пастата за зъби е лошия вариант, доброто е по-гадно. Кой ти се Какво пада? е? Паста с зъби. Пастата с зъби, не знам защо, тя е от към страната на лошите пише, от към страната на тъпите пише, обаче тя е по-яка. Не знам защо Окей, така. сега, Понеже аз опитах развалено яйце и беше отвратително, изядох една дъвка, затова миналия път не участвах. Сега... Айде, или тути фрути, или чорапче, само да го намеря. Къде е това? Къде си, бе? Къде си, бе, търсите? Падна една кучешка храна, нема да. Нека кучетата си я изядат. Така, това е... Не, това е нещо друго, това не ми... да, тути фрути или... Не бе, Да, тути фрути, да, бе, това е или тути чорапче. фрути или чорапче. Тути фрути е било яко. Нали? Да, бе, има вкусна дъвка. Сега, О, това е ти било си- чорапче. да, сега. Това е бил чорап. Да видим. Той отново ще се пробва с пуканки или развалено яйце. Значи влизай. Киро, това пуканките и разваленото яйце ли са? Не. А какво е? Сега. Това беше ужасно!
ужасно искам да. Това беше супол. Ще опитам зеленото. А, Или ябълка, или супол. не, или травичка. А, да бе, да. Или лимон, или тревичка. И двата са хубави. Бате, с всяко гадно ще трябва да си убиваме вкуса. Травичка, нали? Няма вкус на нищо. Да, бате. Обаче трябва по-нагоре. Това по-нагоре. Добре, сега това ще го изрежем. Абе, в тази- И след като Шарон оправи камерата, продължаваме. Имаме още доста така или иначе, обаче ако ги използваме всичките, вече нищо няма да ни е гадно до края на живота ни. Стигнахме до Шарон и сега пак съм аз. Трябва да си изплюя дъвката, която е брутална. Айде на мен да ми дойде по-леко след двете отвратителни. И чорап, и развалено яйце. Вите, искаш ли ти да пробваш или развалено яйце или другото? Да, аз вече пробвах пуканки така или иначе. Така, след като си поех дъх, буквално. Това е или бебешки кърпички, или кокос. То кокос е по-гаден от бебешките кърпички. Не. Кокос. Така. Сега следващия Митко, дай да си намеря. Не, аз ще избера. То път ще пробвам или кучешка храна, О, или Големия чалънч. или кучешка храна, или шоколад пудинг. пудинг. Много Си опитах И, кучешка храна и стана много брутално. и сега завършваме на Шарон. Значи, Що завършваме? или тути фрути, или чорап. Не, това е тути фрути или чорап. Да завършим на позитивна вълна. Да, завършихме на позитивна вълна. Завършихме на позитивна вълна, така или иначе. И това беше всичко от нас.